приятел да залагаш. Човек като теб, роден си да помагаш. Човек като теб, длъжен си да не предаваш. В труден момент подкрепа да предлагаш, дори и да успееш на приятел да залагаш. Всички искам аз да кажа, че някого обичам, а това е точно Чери. И няма да отрича, това е моята сестра, не по кръв, не по душа. Това е моята опора и приятелка добра. Не знам как бих живяла, ако нея я нямаше. Дали бих оцеляла, ако някой ме мамеше. Колко много пъти аз с нея съм плакала и колко много пъти да я видя съм чакала. Затова сега и казвам едно благодаря и на всички ви доказвам, че не е благотворя. Сега думата и дам с едно последно изречение. Ако съм те наранила, някак искам извинение и безкрайно те обичам, няма никакво съмнение. На човек като теб, роден си да помагаш. Човек като теб, длъжен си да не предаваш. В труден момент подкрепа да предлагаш, дори и да успееш на приятел да залагаш. На човек като теб, роден си да помагаш. Човек като теб, длъжен си да не предаваш. В труден момент подкрепа да предлагаш, дори и да успееш на приятел да залагаш. Ей, Джени, аз също те обичам, до край твоя сестра да бъда се заричам. Мъка и радост с тебе да споделям, приятелството ни за свой живот определям. И без да се замислям, на тебе обещавам, че за нищо на света него няма да предавам. А на вас, хора, искам да кажа това, че никой не може без опора зад гърба. За мен това е Джени, сестра ми по душа. С нея споделям своята съдба, наивна, но вярна на своите мечти. Сигурна съм, искаш да я познаваш и ти. Човек като теб, роден си да помагаш. Човек като теб, длъжен си да не предаваш. В труден момент подкрепа да предлагаш, дори да успееш на